Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в една доста интересна игра, която се казва Inch by Inch. Нека ви обясня и какво представлява тя. Ние сме болни от болест, която ни смалява драстично и накрая умираме. Така че трябва да си направим антидот, проблема е, че трябва сами да си го направим и ще бъде доста интересно. Та нека започваме. Първо, трябва ни Ханолиум плюс Ice Tea. Ice Tea обаче или ще го имаме готов, или трябва да си го направиме. Добре, имаме го готов. Супер. И сега ни трябва ханолиум. Това не е. Чакайте, сега трябва да търсим по шкафовете бързо. Може би в хладилника. Не, нямам в този шкаф. Нямам отново. Ах, значи тъй като стане. Тук имам някаква съставка. Тя е за нещо друго. По-нататък ще го видим. В тия шкафове. Охо, ето го. Така. Пускаме го. И ще получим параболиум. След което параболиума трябва да го сложа тук. И ще получим съставка номер едно. След това геогит. Таниум? Където и нещо бе. Някъде май имаше съставка за него или нещо друго съм гледал. Така, аха. Ето тук имаме Даркиум плюс микровоновата и ще го получим. Даркиум? Къде си Даркиум? Аз не виждам Даркиум обаче никъде. Това е много, много лошо. Тук имаме такова. Аде, сега какво правим? А, ето го Даркиума. Така, параболиума, ето тук. След което трябва да го напишем 8969. 8969, пускаме го. След което Даркиума трябваше в микровоновата. Бързо пускаме, нали така беше? Тук беше това. Да. Съставка 1, съставка 2. Ни обаче май се нуждахме от 3 съставки, ако не се лъжа. Оле-ле. Трябва да търсим друга бележка. Ако мога. Ако има де. Така. Вече станах 1,20 м. Това е много лошо. А, ето я. Експлодиум с вода. Вода с експлодиум. Къде да го намеря тоя експлодиум? Оле-ле, мале. Това къде го намерих, бе? Експлодиум, експлодиум. Това е готово. Е, това ма експлодиум. Не мога да се кача обаче вече. Хайде, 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 хайде. Стоп, стоп, стоп. Не закачай, не закачай. Добре. Намерих го. Това. Плюс вода. Прави се, прави се, прави се. Сега. Имаме съставка 1. Съставка 2 се прави. И ето тук трябва да ги наредя. Така. Добре. Може би ще успеем. 87 см съм. Това е много, много лошо. Така, това се прави. Ай! Много съм мъничък. Секунда. Оле, скача. Мога. Добре. Това е към края. И това там също. Май ще си направим ключовата съставка. Да видим. 74 см съм вече. Това е готово, само че това е гео нещо си там. Трябва да го направя с 3-4-6-2. 3-4-6-2. 3-4. Не мога, трябва да се кача. Твърде много неща трябва да направя. Как беше, бе? 3-4-6-2. Не мога да скача. Мога. 3-4-6-2. Бързо! Мале, играта е наистина сложна и трябва да се бърза максимално. Съставка номер 3.
59 см. Така. Изпуснах я. Демит. Влизай бе. Влизай. Не мога да я кача. Кошче, ще ми помогнеш ли? Моля те. 50 см съм. Едва му блъска ми кошчето вече. Преди можех да тичам с него, сега не мога. Така. Влез тук. И това е към краят. Проблема е, че и животът ми е към краят. Мога ли изпълня тия бутуши да се помогна? Добре, мога. Ето тук ще го сложа този бутуш. Всъщност, загазих го. Загазих го! Дано мога да го взема тук. Чакайте, не мога да си дръпнеш шкафа. Не! Свалих се! 40 см, моля ти се, спри! Побавничко! Побавничко! Съм. Оп! 39! Не. 38. Не мога да скача. Не! Няма да успея! Отивам към критиките! Виждате долу червеното! Май се провалих, а? Не! Не! Не мога! Добре! Пуснах я! Прави се! Трябва, че май да я взема! Горе! Това не мога да го отворя! О-оу! Направих го! Добре, зачете ми го! След като го направих, на 33 см успях да го направя. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, може вие да си я свалите линк към нея. Ще сложа долу в описанието, напълно безплатно, така че ако искате, може да се пробвате. И ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И ви гледахте. Бай-бай!